Местната власт в Карлово и ръководството на Общинската болница доктор Киро Попов приеха оздравителен план за спасяване на здравното заведение. Управителят на болницата каза, че медицинските сестри, които са подали молби за напускане, остават на работа. Местната власт ще внесе предложение в Националното сдружение на общините, с което ще поиска отпадане на бюджетните лимити и промени в медицинските стандарти за всички общински болници. За едно отделение по анестезиология се изискват 4 лекари със специалности. Дали тези лекари са добри, какъв продукт произвеждат, не е важно. Важно е да има 4 лекари със специалности. С тези медицински стандарти, малките болници, които са общинските, умишлено се водят към фалит. Предложението ще бъде включено и искане за дофинансиране на общинските болници чрез отпускане на целеви средства от държавата към общините. Всяка година, според територията и населението, което обслужва една болница, вие трябва да приведете пари за капиталови разходи, това е за поддръжка на сграден фонд и апаратура и за издръжка на болницата. Това е храна, най-скъпата част храна и режийни разходи. Ако болницата в Карлово не бъде запазена, пациентите ще трябва да пътуват до Пловдив, за да получат лекарска помощ. И хората не крият, че тази възможност ги тревожи. Аз съм диспансирана диабетик и то от най-лошия диабет. Всеки месец съм на инсулин тук. Не може, той далече Пловдив. Няма да имаме възможност да идем до Пловдив. Тук близо имаме бърза помощ. Обаждаме се, идва бърза помощ, приемат ни. Управителят на болницата посочи, че няма да допусне да бъдат закрити неврологията и вътрешното отделение, но за да бъдат изпълнени исканията на медицинските сестри за по-високи заплати, е необходимо болницата да получи от държавата около 100 000 лева от надлимитната дейност, както и 33 000 лева от здравната каса за системата с пръстови отпечатък.